Това са нашата луда махала. Това е... Където сме Калебуля нинджаки. Това е нези лудия, якия и е про. Това е Кики-Пики. О, добре, стига тайкондо. Сега номера. Якият номер. Да, браво на вас. Сега искам да видя нещо. Това са на Кико очилата. Много яки очила. Това е якият Кико. Невъзможният як пич. Това е Нези Прото. Това е Лесния сет. Това е Джон Сина! Джон Сина, да. Те така, вижте колко яки очила има Кико. Така, това бяха нашата луда махала. Това, че са много, това е Цецко Пикасото. Аз съм якият Валю. Това е Нези Прото, а това е Кико Тайхуандото. Това беше нашата махала. До другата седмица. Аля